Аз сега ще се опитаме да решим още една задача, понеже във вашия учебник на 107 страница при извеждане на химични формули на съединения по масови части на елементите ви е даден един пример и ви е решен. Аз ще реша примера, който се намира на страница 109 и това е задача 6. Страница 109. Значи това, което сега ще видите е обратното. Дадени са ни някакви масови части на химични елементи в химично съединение и по молекулната маса ние ще трябва да познаеме кое точно е това съединение или по-точно да му напишем неговата формула по тези известни, така че да видим едно друго приложение на тези масови части на елемента и неговото съединение. Записвам. Какво ми е дадено, чета задачата? Напишете формулата на химично съединение. Така че ще трябва да напиша формула на едно химично съединение, за което ми е дадено, че има относителна молекулна маса на съединение, на химично съединение, което ми е неизвестно. Относителната молекулна маса е равна на 16 и масов процентен състав. Масов процент, значи са масови части на елемента въглерод, е равно на 75% и масова част на елемента водород е равно на 25%. Така че виждате, в случая ние ще имаме някакво химично съединение, значи ще имаме химично съединение, което ще съдържа атоми въглерод и водород. Но ние ще трябва да открием каква е точната бройка на тези атоми, за да може да разпознаеме кое е химичното съединение. Защото когато почнем да говорим в органичната химия в следващия раздел, ще видите, че всъщност въглерода и водорода могат да образуват един огромен брой химични съединения, така че много е важно да знаем точно кое е нашето химично съединение по тези данни. Какво трябва да направим сега? Първо, масата на нашето съединение, което е неизвестно, понеже ще говорим в проценти, ние ще си го напишем самички. Ще определиме, че маса на нашето съединение, ще си го определиме, че маса на неизвестното съединение, ще го отбележа с хикс, е равно на 100 грама, за да ми е по-лесно да изчислявам на базата на 100 грама. Откъдето от съотношението, което е тук съм оставила да виждате формула, масовата част на нашия химичен, на масовата част на химичният елемент от това съотношение, ще го напиша отново, е равно на масата на химичният елемент върху масата на химичното съединение. Какво знаем до този момент? Имаме масови части и сме приели, че масата на нашето химично съединение е 100. Така че ще намерим какви са масите на нашите елементи. От единия вариант ще намеря на пример на въглерода. Масовата част на въглерода ще е равна на масата на въглерода върху масата на нашето неизвестно химично съединение. Или масата на въглерода имаме като процент, не масовата, масовата част на въглерода е 75%. Сещате се, 75 върху 100 е равно на масата на въглерода, която не знаеме, върху масата на химичното съединение, която сме приели за 100. Откъдето мога да намеря, че масата на въглерода ще е равна на, прехвърляме нещата от другата страна, 75 остава отгоре, отдолу имаме 100, отгоре имаме 100, или масата на въглерода е 75 грама. Хайде сега по аналогичен начин да определим и масата на водорода. От масовата част на въглерода ще е равна на масата на водорода върху масата на химичното съединение. Масовата част на водорода знаем, че е 25, що на процента върху 100 или ще е равно на масата на водорода върху 100. Ето, значи, откъде идва това? Това е равно на 25
процента, тези 25%, казахме, че са 25%. Така, тук получаваме, че масата на водорода ще е равна на 25 си отгоре в числителя по 100. Виждате, като избрахме маса 100, защо избрахме 100? За да е много по-лесно да съкратим и получаваме 25 грама имаме водород. Какво трябва да направим след това? След това, естествено, трябва да изчислиме. Тук се движиме по обратното, ако се ще отдева от количество вещество. В тази задача и съотношенията между количествата вещества преминахме, за да намериме масовите части. Сега се връщаме обратно по тази задача. Имаме масовите части, минаваме през масите, за да стигнем до количеството вещество. Така че в случая ще трябва да изчисля количеството вещество на въглерода и на водорода, за да видят какво е тяхното съотношение. Въглерод. Формулата, която определя съотношението на количеството вещество и маса. В случая масата на въглерода ще е равна на, т.е. молекулната маса на въглерода ще е равна на масата на въглерода върху брой молове на въглерода. В случая молекулната маса е атомната маса на въглерода, тя е 12 по периодична система. Масата на въглерода и знаем 75 грама върху броя молове на въглерода, откъдето броят молове на въглерода ще е равно на, това отива отгоре, значи 75 си е в числител, а отдолу идва 12. Или това е равно на 6,25 мола. Да сметнем каква е ситуацията и с водорода. Моларната маса на водорода ще е равна на масата на водорода върху броя молове на водорода. Масата на водорода няколко пъти вече смятахме, гледахме в периодичната система, е единица. Масата на водорода е 25 грама, сме го намерили, върху броя молове на водорода. Откъдето броя молове на водорода ще са равни на, минават отгоре, 25 делено на 1 си е 20. И така че по този начин ние намерихме броя молове, щом е мол, тук трябва да пише мол. Така, какво правим сега? Трябва да намерим моларните съотношения. Да напишем въглерод, количеството вещество на въглерода към количеството вещество на водорода ще е равно. Количеството вещество на въглерода го имаме е 6,25 към количеството вещество на водорода го имаме е 25. Така, понеже виждаме, че явно тук може да стане делене, затова ще се опитаме да разделим 25 на 6,25, да видим какво ще получиме. Количеството вещество на въглерода към количеството вещество на водородния атом ще е равно на 25 делено на 6,25. Значи тук и двете ги делиме на 6,25, т.е. съкръщаваме ги взаимно да видим. Дали ще се получи някакво цяло число, 6,25 на 6,25 естествено единица, а 25 делено на 6,25 е 4. Значи се получава съотношение 1 към 4. Това означава, че във формулата въглерода ще е 1, а водорода ще е с 4 атома. Да видим дали сме познали, че това е нашето вещество. Ще видим колко е молекулната маса, сещате ли се, на въглерода е 12, а на водорода е единица. Имаме 4 водорода, значи плюс 4 по 1 е 4. Молекулната маса на нашето съединение ще бъде 16. По условие той е 16, значи ние сме познали нашето съединение. Това е химичното съединение, така нареченият метан, с който ще се запознаем
Сега, след като приключим разделът за величини и зависимости. Ето, виждате по този начин, по обратния ред, като имахме масовата част на химичния елемент, дадено химично съединение и молекулна маса, ние успяхме, залагайки, че масата на веществото на нашето химично съединение, което е неизвестно, е 100 грама, за да ни е по-лесно, когато имаме проценти, знаете, че процентите имат отношение с 100, така че затова залагаме, че нашата маса е 100 грама и виждате, връщаме обратно, докато стигнем до количество вещество на всеки един елемент, съотношенията между тях и по този начин познаваме колко атома от всеки един химичен елемент се съдържат в нашето химично съединение и откриваме кое е то. Така че виждате, основната формула, която ползвахме, освен тази, която си е за смеси, масова част, в момента я ползваме като масова част на химично съединение, ние също така използваме, виждате, в основно при пресмятането, ето тази формула за моларна маса, защото тук може винаги да използваме моларната маса, както знаете, с известната молекулна маса, когато е химично съединение, или виждате, когато имахме химичен елемент, ние ползвахме неговата атомна маса, която е изписана в периодичната система. А молекулната маса я намираме, като събираме атомните маси на атомите, които изграждат дадено химично съединение, маса на веществото и брой молове. Ето това и виждате формулата, която използваме най-често при нашите задачи. Така че с това приключваме този раздел за величини и зависимости. Опитайте се да решите тези задачи, както и задачите след уроките.